така. Ladies and gentlemen, малки и големи, мадам Семусио. Имам удоволствието да ви представя най-перверзната мапа в пространството. Разбира се, едно уникатче без дубликатче. Ladies and gentlemen, моля всички ръчички горе и на по-големи аплодисменти за най-добрата, за кралицата на кралиците, за най-добрата онлайн диджейка в пространството. Разбира се, диджей Снежи, дивата. Просто каквото да кажем за тази прекрасна колежка, за това прекрасно момиче. За Божията дарба всичко ще е малко. Уникален уникат без дублика. The best DJ in the world, а именно DJ Снежи. И така тази вечер ви гарантирам едно прекрасно шоу, един голям купон. Разбира се, на Макс с най-добрите поп-поп хитове от вчера и днес. Разбира се, само тук и само сега, снежинки. Единствено и само за вас, с уникатчето без дубликатче. DJ Снежи. Let's go! Хайде, снежинки, единствено и само за вас, уникатчето DJ Снежи. Радио Снежинка и диджей Снежи. Тук и сега, единствено и само за вас. Хайде, снежинки, не я жалете, а я разбивайте от поздравчета. Вие слушате уникатчето на Снежинка, диджей Снежи. Дивата. Единствено. Тук и сега. А сега, приятели, останете. Аз ви оставям в уникалните ръчички на топ-резачката в хат пространството. Разбира се, уникатчето без дубликатче. DJ Снежи.